Здравейте, колеги! Надявам се да ни чувате. Днес ще ви представим заедно с моите колеги част от новостите в SolidWorks 2.24. Като преди това имаме няколко организационни неща, които трябва да ви покажем. И те са свързани с това как можете да комуникирате с нас по време на тази сесия. Ако имате въпроси, тъй като използваме Microsoft Teams, можете да отидете на Q&A частта, където да зададете вашите въпроси. Ще се опитаме да отговорим още в рамките на уебинара, а пък иначе, ако нямаме такава възможност в рамките на уебинара, имаме вече ваши имейли, така че ще се свържем допълнително, ако това е нужно. Добре. Още една такава полезна информация за вас. Правим този уебинар не случайно по това време, ами защото още от миналата седмица вече има и наличен SolidWorks 2.24 Service Pack 1, който е наличен за изтегляне и за инсталиране. През вашите профили в сайта на SolidWorks ще можете да изтеглите актуалната версия. Като разбира се, както винаги, не трябва да забравяте преди да преминете към по-нова версия да деактивирате вашия лиценз на SolidWorks. Това става през Help менюто, както виждате, от падащото меню Licenses и съответно Deactivate, за да може процеса на самото обновяване да мине безпроблемно и в последствие да можете да го активирате наново. Добре. Още една интересна информация, и то в последните часове получихме от нашия технически менеджер от Италия, че вече и сервизните пакети на SolidWorks ще включват новости и нови функционалности в различните продукти на SolidWorks, подобно както е и за платформата 3D Experience, като това означава за вас като потребители, че не е необходимо да чакате в рамките на една година, за да се появи някаква нова функционалност, за която чакате, като само в Service Pack 1 има около 38 страници с новости спрямо 2.24, така че със сигурност ще откриете много полезни подобрения в софтуера, който ежедневно използвате. Добре, ами ето това колело, което виждате, планинско колело, ще ни помогне, за да ви покажем част от възможностите в новата версия. Като сега по реда на представяне ще ви покажем тези новости. Аз съм Николай Димитров. Моят колега Велислав Русимов ще ви покаже след това също интересни неща Пенко Ангелов и Ивайло Борисов. Като сега това, което ще направим, е да пуснем едно кратко видео за именно за това планинско колело, а пък за да не товарим излишно връзката, ще изключим и нашите камери. We have this reputation as Bowhead, whether it's to our customers or to our industry partners, that this has to be Bowhead worthy and amazing. So we're using every trick we have in the bag to accomplish this. When someone buys a Bowhead, they're getting the same passion we all have here, which is a love of bikes. It really feels like we've become a movement. It's just remarkable seeing a company grow so quickly with this passion and commitment and innovation. Our bikes are complex. They have close to 800, 900 parts. And now we have three bikes. So multiply that by three. We have customer service, we've got operations, we have engineering, we have inventory management, and SolidWorks plays a role in every piece of our company. Bowhead was a one-trick pony in the beginning. We had one bike. I had created the original CAD, so I was just using folders
As the company grew to having more employees, more bikes, more parts, we really needed something for data management. So the 3D Experience Platform became a much greater tool for the entire company, from customer service to log things and issues, to shop floor, to talk about engineering changes that they're after. It was this way to bring everybody together to manage an engineering company, not just to engineer the parts. We're using one of the most advanced CAD tools along with 3D Experience to create and manage data. We're also using it to solve engineering problems. For me, creating adaptive technology means using tools like SolidWorks and 3D Experience Platform to create experiences. The ability to look at tasks on the platform is really important for us to continue to have transparency, or to start to have more transparency within even our own groups. You'd think that that would be easy to communicate with people, make sure everyone's on the same page. But at the end of the day, we have to make sure that the important information is in the right hands. Because if a builder, for example, just misses a little bit of information for some reason and not his own fault, you know, we can't afford those kind of mistakes. You find, as a non-engineer and a non-CAD user, you find different ways of using the tool that wouldn't be obvious to an engineer. By using 3D Experience, things become less obscure and everyone starts speaking the same language. And so just as a communication tool, we finally have one way to bring everybody together. At the rate that we've been growing, SolidWorks is a key teammate, and we couldn't have done it without them. Bowhead is more than a company. We're really making people's lives better and giving them a new outlook as well. След това интересно видео, нека да видим и информация за новостите, като ще минем набързо през акценти, подобрена производителност, фокус върху дизайна и разширяване на хоризонта, именно по този път, който видяхте с нашето планинско колело. Нека се фокусираме върху първата част, акценти. Подобрена производителност, свързана с 2.24. Какво е включено при нея? Ще видите подобрено проектиране при детайли, има подобрения при скиците, при проектирането на сглобени единици, при импортирането на степ файлове, както и при работата с чертежи. Когато говорим за фокус върху дизайна, има подобрения в облачните услуги, за които подобрения ще направим и отделен вебинар по темата. Също така, в етапа, който е последния, разширяване на хоризонта, има подобрения дори в инструментите, които са за проектиране директно в облака, т.е. директно в вашия браузър, когато създавате и по-сложни форми от този тип. Така. Нека сега се прехвърлим директно към подобрената производителност. Тук виждате кратък списък на ключовите подобрения в SolidWorks 2.24, като ние днес ще се фокусираме директно на първите 5, а за останалите 4 ще можете да видите подобренията директно, когато отидете на ето този линк. Когато се абонирате за нашия YouTube канал, ще можете да получите известие, когато качим видеа с подобренията и в последните 4 направления, които виждате в по-тъмен цвят. Днес ще се фокусираме върху първите 5, както казах, интерфейс, детайли и градивни компоненти, листов материал и заварени конструкции, изгубени единици и чертежи и документация. Нека да започнем с първата част, интерфейс. Тази година има така огромно подобрение при производителността в отгледна точка на графика. Има хардуерно графично ускорение, специално при генерирането на ръбове, като потребителите могат да активират това подобрение директно като системна настройка от Options, System Options, Performance. Ето тук се намира опцията Hardware Accelerated Silhouette Edges. Малко по-късно ще ви покажа и разликата спрямо предишна версия. Също така, друга интересна функционалност е това, че вече когато
решите да експортирате даден файл, показан от този списък тук, вече можете да посочвате и коя ще бъде координатната система, кое ще бъде координатното начало, когато използвате командата SaveS. Така че да можете по-лесно да споделяте вашите файлове. Ето и един кратък пример на новостта, свързана с графичното подобрение, без хардуерно ускорение и с хардуерно ускорение. Както виждате, самия модел се движи доста по-плавно, доста по-бързо, когато е пуснато това графично ускорение, което допълнително ще подобри и вашата ежедневна работа. Нека сега се прехвърлим към следващата част от новостите, свързана с детайли и градивни компоненти. За тази цел аз директно ще отида в SolidWorks, където ще видим и модела на нашето планинско колело. Нека се насочим към някои от детайлите, които ще ни помогнат да разгледаме част от новостите в 2024. Едно от най-големите и така значими подобрения в 2024 е свързана с една функционалност, която може би потребители на SolidWorks чакат години, и това е опцията, при която, когато тръгнете да съхранявате нов детайл в различен файлов формат, вече имате и възможност да съхраните този модел в по-стара версия. Което какво означава за вас като потребители? Това автоматично отвързва, така да се каже, вашите ръце, затова вие да можете по-лесно първо да споделяте информацията си с други ваши клиенти, подизпълнители, доставчици, които са на различна версия от тази, с която в момента се намирате. Също така ви дава възможност и вие да се обновите на последна версия, без значение от това, че, да речем, работите с даден подизпълнител, а пък той е на предишната. Както виждате, съхранението става с натискането на бутона Save As. Нали? Нищо по-специално не трябва да правите, за да можете да съхраните файла в по-стара версия, което е страхотно. Друга новост, която ще разгледаме сега, пък е свързана с един от най-често използваните фичери в SolidWorks, а именно командата Revolved Cut. За целта сега ще избера ето този затворен профил и искам да изрежа част от тялото, което виждате тук. В предишна версия това, което се получаваше, е, че системата щеше да изреже част от контура, като обаче щеше да остави такива едни самостоятелни тела, които трябваше по някакъв начин да се справим с тях, да ги изтрием, да ги крием по някакъв начин и така нататък. Е, сега вече, подобно както и в други настройки, други команди на SolidWorks, вече имаме удобната функционалност, свързана с Flip Side to Cut, или т.е. да изреже всичко, което е извън контура, който сме изчертали с скицата, което значително ускорява нашата ежедневна работа. Друга интересна функционалност, която можем да разгледаме в 2024, е когато става въпрос за заготовки. Да речем, в предишни версии, когато искахме да видим какъв ще бъде размера на заготовката, това беше възможно само за детайли, които са призматични. Сега вече в тази версия това нещо може да бъде видяно и за цилиндрични детайли, или пък това са детайли, които са стругови, като ние дори можем да избираме и конкретна стена, спрямо която да ориентираме тази заготовка. Като, разбира се, виждате размерите на заготовката, на база нея вече можете да прецените какво точно да направите. Ето това исках да ви покажа, понеже беше скрито зад менюто на Teams. Цялата тази информация за нашата заготовка е видима автоматично и в нашите
атрибути на документа, като виждате тук диаметър, дължина и обем на съответната заготовка, което е доста полезно и може да бъде използвано на много места. Като, разбира се, не само за заготовки, ами и за пакетиране на нашето изделие. Така, нека се прехвърлим към мозговената единица, където ще разгледаме друга интересна новост, свързана с нашето колело. Ще отворя този модел и виждате, че тук имаме няколко отвора в това изделие. Искаме да направим размножение. Нека това да го постигнем. Ще използваме ето тази равнина, ще използваме командата тук и ще посочим ето тези отвори. Въвеждаме желаните параметри. Това, което е по-специфично тук в 2.24 е това, че в предишни версии, ако искахме тези отвори да бъдат разпространени в обратна посока, трябваше да посочим същите тези параметри в долното поле за посока 2, за Direction 2. Сега вече в 2.24 това вече е улеснено, тъй като имаме удобна отметка, с която можем да посочим, че искаме отворите са симетрични. Съответно, нашия модел става значително по-параметризиран. Друга интересна функционалност е свързана с работата с повърхнини. Например, този детайл, ако е пластмасов, трябва да бъде шприцван, съответно трябва да изготвим и двете полуформи. За целта, за да изготвим пък двете полуформи, трябва да запушим тези отвори, които виждате тук. Нека това нещо да го направим. Ще копираме ето тази повърхнина. Ще скрием модела. Новото в 2.24 е свързано с командата Untrim Surface, което и отметката Exclude Parent Surface. Идеята е, че всъщност по този начин отворите в посочената повърхнина не е необходимо да бъдат напълно възстановени. По този начин указвате на системата, че ще бъдат създадени отделни повърхнини за всеки един от отворите, което е доста удобно, защото в последствие ще може тези повърхнини да ги използвате именно при създаването на вашите полуформи, и то, както виждате, с натискането на един бутон. Така, друга интересна функционалност и може би една от така също много удобните и много приятни за работа, пък е свързана с скиците. Ще отворим ето този детайл и ще започнем работа в скица. Ето тук ще изчертая един правоъгълник. Новото в тази версия е, че когато щракнете на който и да било скициран елемент, автоматично се появяват едни такива силуетни, да ги наречем, размери, което означава, че не е необходимо вие да добавяте допълнително, да използвате команда като Smart Dimension, за да добавите размер към дадения скициран елемент. Това автоматично означава и, че по-бързо ще можете да проектирате и да изчертавате вашите скици, като дори тази функционалност работи при избор на няколко компонента на няколко скицирани елемента наведнъж и, разбира се, и не пречи, когато добавяте връзки в скицата. Това е нещо, което е доста приятно и удобно за работа. Друга интересна функционалност, свързана с командата HoloWizard, пък ни дава възможност този път в тази версия да избираме вече съществуваща 2D скица. Нека посочим ето тази. И още по-приятното в 2.24 пък е свързано с това, че не е необходимо вече да добавяме точки на местата, където искаме да бъдат поставени нашите отвори. Системата може да използва директно съществуващите крайни точки, намиращи се в скицата, която сте посочили, което е също изключително удобно. Отделно от това, дори можете да посочите тези отвори да бъдат добавени на местата, където има конструктивна геометрия. Това в случая не ни е необходимо. И още едно така ключово подобрение в този случай е това, че дори можете да изключвате точки, които
не са ви необходими. Което допълнително пък улеснява създаването и на много наброй отвори, както в случая, така че да не е необходимо да добавяме много наброй допълнителни връзки. Така, друга интересна новост, която ще разгледаме като част от нашето колело, пък е свързана с работата при създаването на, да речем, на приспособления. На закрепващи приспособления. Както виждате, в момента съм отворил една сгубена единица. Трябва да добавя, да създам едно закрепващо приспособление, което ще бъде използвано именно за заваряването на тези няколко детайла. Имаме тук няколко подхода. Мога да започна директно с проектиране на нов детайл, като по някакъв начин се съобразявам с геометрията, която е налична. Имам и друга възможност. Мога директно, примерно, да съхраня цялата сгубена единица като детайл, само че пък там тогава ще загубя връзките между сгубената единица и детайла. Е ново в 2.24, пък е нова възможност, която ви дава командата Make Multibody Part, което означава, че една сгубена единица можете да я съхраните като детайл с много тела. Ключовото тук в случая е това, че при съхраняването на сгубена единица като детайл от много тела, можете да прехвърляте, освен твърдите тела, можете да прехвърляте и повърхнини, помощна геометрия, включително и материали. Като още нещо, което е интересно, е, че по този начин запазвате и връзката между детайла и сгубената единица. Нека сега покажем повърхните, за да създадем нашето закрепващо приспособление. Нека поточим ето тези стени. Така. И ето нашето закрепващо приспособление вече е готово. Интересното в случая е това, че когато имаме такъв тип връзка, това означава, че ето тук, когато отида при сгубената единица и променя някои от параметрите в сгубената единица, като например ето тая позиция, и се върна в детайла и обновя, това означава, че тук имаме директна връзка. Това е изцяло така нов подход, който означава, че вместо детайла да променя сгубената единица, този път сгубената единица променя детайла. Така че той може да бъде използван и в други случаи, които за вас биха били удачни. Нека да завършим работата по създаването на нашето изделие, като например добавим заварачни шевове, така че да можем да сметнем по-лесно цялата маса на изделието. Ето и тук. И тук съответно на този детайл. Така. След като сме направили тези връзки, тези заварашни шевове, нека да проверим дали има някъде засичане. Ето, имаме засичане на две места, което е свързано с нашия заварачен шев. Ами нека да скрием детайлите. И тук ще посочим ето тези ръбчета, ще ги скосим. И по този начин нашето изделие вече е завършено и дори ако направим повторна проверка, ще видим, че такова засичане вече няма. По този начин можем да създаваме всякакъв такъв тип помощни приспособления, свързани с нашето производство. Добре, това бяха част от новостите, свързани с детайлите и градивните компоненти, като тук ще ви кажем и още няколко думи. Значи опцията, която видяхте за видимостта на размерите директно при избор на скициран елемент е системна настройка, която може да се пусне директно от System Options, Sketch, Preview Sketch Dimension.
А друга интересна особеност при съхраняването в по-стара версия е това, че можете да съхранявате в до две версии по-стари компоненти. Единственото, което може да се получи, ако имате вкаран на някаква функционалност, която не е налична в предишната версия, тогава при опит за съхраняване системата ще ви покаже коя е функционалността, която е неналична и съответно ще ви даде препоръка как точно да я замените. И разбира се, съхранението на сгубена единица като детайл от много тела също отключва доста врати при проектирането. Така че това бяха част от ключовите новости при детайли градивни компоненти. А сега ще дам думата на моя колега Филислав Русимов, който ще ви запознае с листовия материал и заварени конструкции и новостите в 2.24. Вили, чуваш ли ме? Вече би трябвало да се чувам. Здравейте на всички от мен. Може би само ми потвърдите, че се чувам. Супер. Ами, започваме с новостите в листов материал. Новости не липсват и тук. За целта ще използвам SolidWorks и едно ремарке, благодарение на което имам възможността да пренасям този планински велосипед. Виждате това ремарке, от какво се състои. Той се състои както от детайли от листов материал, на които са направени щампования с цел да се позиционира правилно планинският велосипед и също така една заварена конструкция, която виждате тук. Също така имаме и врата, благодарение на която можем да разтоварваме планинският велосипед. Но всичко по реда. Нека започнем с детайлите от листов материал. За целта ще си използвам ето тази заготовка. Виждате, че тук на тази сглобена единица имам няколко детайла, които са сглобени посредством зъбчета и отвори. Сега нямаме нещо ново, това си е вече от доста години възможността за създаване на зъбчета и отвори, но вече ако размножим компонент, който е, на който са използвани зъбчета и отвори, както виждате в момента ще го размножа и ще го поставя на новото му място, ето тази страница, и потвърдя, преди каква трудност срещахме? Срещахме тази трудност, че ако приближа ето в тази зона, виждате, че ето тук, където се сглобява изделието, нямахме нужните отворчета за поставяне на новия детайл. Сега в SolidWorks 2024 вече имаме възможност, благодарение на десен бутон и избиране на опцията Propagate Slots, да автоматично да размножим отворчетата навсякъде, където трябва да бъдат поставени с цел правилно сглобяване. И както виждате, вече тези отворчета са поставени. Мога да отворя това изделие и да видите, че навсякъде са поставени въпросните отворчета. Следваща новост, много интересна, е възможността, ако сме си създали една обикновена скица, както виждате един правоъгълник ето тук, и отида в Sheet Metal таба, ще видите нов инструмент, нова команда, така нареченият штамп инструмент, благодарение на който можем да правим щамповане. Просто си избираме инструмента, нека приближа, за да виждате по-хубаво. Избираме си дълбочината на щамповането, примерно това да бъде 20 мм. Може също така да си поставим и ъгъл, наклон на щамповането. Също така можем да избираме горната част на щамповането, какъв да бъде радиуса. Долната част също. А също така можем да направим и радиус в ето тези зони на преход. И даже да си зададем какъв да бъде този радиус и това закръгление ето тук. Супер! Напълно нов инструмент, напълно нова команда, която ни дава възможност за създаване на щамповане. Сега, тези нови команди, това ново щамповане също можем да го размножаваме, както и до сега, посредством инструментите за Pattern. В случая ще използвам Sketch Driven Pattern, за да го размножат въпросният инструмент, въпросното щамповане на повече от едно място. И
вече все повече и повече се доближаваме до изискванията за нашето ремарке. Друга новост, свързана с детайлите от листов материал, е възможността ние да създаваме процепи на цилиндрични изделия. До сега, ако правихме едно изделие от листов материал, ние трябваше да си създаваме процеп още в скицата и това създаваше неудобства и допълнителни стъпки. Сега в SolidWorks 2024, благодарение на командата RIP, ние имаме възможност да си изберем вече съществуваща точка от скица и да кажем на къде да бъде поставен този процеп. Можем да го изберем като размер, можем да го изберем и като градусно отношение, примерно на 3 градуса да бъде. Разбира се, можем да го позиционираме отляво, отясно или симетрично по средата спрямо тази точка, като разбира се, можем да зададем и офсет, така че да го позиционираме на 90 градуса, на 180 и така до 360, само с една единствена точка. И разбира се, можем да пристъпим и към конвертирането на детайлът към листов материал, просто си използваме вече познатата команда Insert Bends, така че да имаме създаден детайл от листов материал и всички функционалности да работят и тук. Не забравяйте, че ако имате изделие от такъв тип с цилиндър, вие по всяко едно време може да си добавяте и допълнителни огъвки на него, както в случая, и разбира се да разгъвате въпросните компоненти. Доста интересни новости се появиха наистина тук при детайлите от листов материал. Но какво са детайлите от листов материал, ако нямаме и заварени конструкции? Новости има и тук при заварените конструкции и по-специално при сложните заварени конструкции. Сега в SolidWorks 2024, както винаги, можете да си създавате сложни заварени конструкции, да си избирате вече стандартните профили, които имате, да си използвате стени и повърхности, каквото сте създали общо взето като геометрия, може да бъде избрано, да си избирате кои ръбчета да бъдат направени на заварена конструкция, кои да не бъдат, като също така може да използвате и Secondary Member за допълнителни помощни заварени конструкции, помощни профили, като тук лесно мога да си използвам помощни повърхнини, мога да си използвам вече съществуваща геометрия, както виждате, и така по двойки ще си създам новите профили, както виждате тук. Потвърждавам си командата и нещо, което също мога да направя още тук. Профили, които не ми трябват, мога да ги изтривам. Просто ги избирам и си натискам Delete от клавиатурата. След като съм готов с заварената конструкция, виждате колко бързо създадох тази заварена конструкция с две повърхности, аз мога да изляза от командата, като първата новост, която виждам тук, е възможността за автоматично групиране на профилите и спрямо тяхното свързване. Имам автоматично и, както беше преди в 2023, ръчно. При автоматичното групиране на профилите имам възможност за групиране на обикновено свързване на профилите, както виждате в този случай, на Т, но също така при два профила, малко по-сложно групиране, както виждате в краищата, мога лесно даже да покажа със стрелки и останалите места, където имаме групиране на профилите. Вече имаме възможност, нека го покажа по-отблизо, вече имаме възможност, както до сега, профилите да бъдат гонещи се един след друг, да бъдат на герунг, но също така имаме и новост, която ни дава като възможност ние да направим ето такъв тип освобождение в края на профилите. И разбира се, този тип освобождение ще важи за всички профили, които се свързват по този начин. Разбира се, и сложният начин за сглобяване също е тук. Ето тук имаме три профила, които се свързват на едно място и тук можем да го контролираме това нещо. Нека си потвърдим командата и да видим какво сме създали. Ето го, този тип свързване на профилите доста коректно в всички зони, буквално с няколко клика. Добре, и когато си говорим за заварени конструкции,
Винаги идва моментът как да ги измерим тези заварени конструкции, в какви мерни единици се работи. Тук в SOLIDWORKS 2024 има една новост, която на мен лично много ми харесва. Ако отидем в атрибутите на заварените конструкции, до сега какво правихме? Примерно един профил, ако е дълъг 971 мм, аз задължително си гледах мерните единици, махах си отметката и си пишех ръчно, милиметри. Сега в SOLIDWORKS 2024 не е нужно това нещо. Можем директно да отидем на units и да си изберем, примерно, мерни единици за дължините. В случая автоматично се въвеждат милиметрите, като тази новост съществува, разбира се, и в атрибутите. Просто си ги избирам атрибутите. И както виждате тук за теглото, отново мога да си избера мерни единици за маса. Мерни единици за маса, автоматично се появява символът за грамове. Като ако случайно променя мерните единици, примерно отида на мерни единици метър, килограм, секунда, автоматично всичко ще бъде апдейтнато и ако си отида в атрибутите, виждате, че от милиметри съм минал на метри и същото важи и за атрибутите на детайлите. Ами, както ви казах, доста новости имаме тук. Отново само ще ги изброя. Имаме възможност за прехвърляне на монтажните зъбчета на вече съществуващи компоненти. Имаме нов инструмент за щамповане и подобрение в командата RIP. А при заварените конструкции имаме автоматично групиране на ъглите, ново засрещане на профилите и краищата, както също така тази новост, която на мен лично много ми харесва, имаме възможност да си слагаме автоматично мерните единици в атрибутите. И това бяха новостите в листов материал и заварени конструкции. А сега ще дам думата на колегата ми Пенко да ни разкаже какви са новостите в сглобените единици. Пенко, имаш ли възможност? Така, здравейте от мен, Пенко Ангелов. Да, сега се чуваме. Ще продължим с подобренията в SOLIDWORKS 2024 с демонстрация в сглобените единици. Като съответно тук отново се набляга на лекотата на работа и удобството при работа с сглобени единици, където са настъпили доста удобни подобрения. Така че нека директно да видим какво се случва с тях. Ще използваме част от голямата сборка на това планинско колело, където първо при сглобените единици за вмъкването на компонентите има допълнителна информация, която се дава при вмъкването на компонент. Вече при изборна конфигурация на даден компонент забелязвате, че има и коментарите за всяка една конфигурация, не само нейния серия номер или примерно име по подразбиране, така че да се даде по-голяма информация и по-добра ориентация какво вмъкваме в сглобената единица. Също така, когато тези компоненти биват вмъкнати вътре в сборката, долу разполагаме и с опцията да въведем този компонент, както е до момента беше първият вмъкнат компонент е фиксиран. Сега имаме правото да задаваме тази опция. Дали да е плаващ, да е фиксиран или, както по подразбиране, първият е фиксиран. Този компонент директно ще го вмъкнем в сглобена единица и ще разгледаме някои подобрения при създаването на връзките. Съответно, връзките в сглобена единица, така, само че аз не вмъкнах точния компонент, за наше щастие, промяната на конфигурацията в сглобените единици става с лекота. Познатите до момента методи за създаване на връзки са налични, като дали с провлачване или с последователно маркиране с контрол, винаги можеше да създадем съответната връзка. Но една от най-удобните връзки в сглобените единици, която се нарича WidthMate, до предишните версии имаше разлика дали ще маркираме вътрешният компонент или външния с Tapeweed Selection, които бяха полетата. Сега няма това разграничение, като тези полета са единствено Selection 1 и Selection 2.
като ще маркирам просто две по две повърхнините, които трябва да бъдат свързани и директно компонентът си намира правилното място, без да се нуждава точна селекция. И по този начин всичко е свързано както трябва. Ще разгледаме и някои други подобрения при копирането на компонентите, които са свързани с сгубената единица. Съответно, бързите връзки са ни добре познати на всички. Когато има един компонент с предварително дефинирани връзки, той директно си намира място, в зависимост от това къде бъде пуснат. Но съответно, някои от тези връзки, съответно, примерно концентричните, не идваха с опции за заключване на ротацията и ръчно трябваше да бъдат заключени. Сега, при копирането на тези връзки, всъщност на копирането на компонентите, директно може да се използва опцията, която е за копирането на връзките с съвпадащи имена. Така че нека разгледаме съответно тази връзка, която е предварително дефинирана в този компонент. И опцията, която вече ни е налична, се нарича Create Mates Only When Names Match. Така че навсякъде, където тази предварително дефинирана връзка намери събеседник или същата по име връзка, ще си постави компонента точно на това място. Също така има и опцията за заключване на ротация директно в тази връзка. Така че когато отново взема съответният компонент, и го поставя върху повърхината, мога да избера някои от тези предварително дефинирани връзки и да се създаде изключително бързо необходимата връзка на копираните компоненти, което улеснява сгубяването на свързващите елементи и забързва работата вътре в SolidWorks. Също така, когато работим с големи сгубени единици, е необходимо понякога да създадем и необходимите коментари пред компонентите, така че независимо дали ние в последствие ще работим с тези сгубени единици или някой друг колега работи по проекта, до сега добавянето на коментарите до компонентите, примерно за тази ос, ще създам коментар, че тя е от предната страна. И с десен бутон създаване на коментари, това трябваше да се направи на всеки един по-отдел. В 2024 вече тази опция може да бъде създадена в табличен вид по много по-удобен начин. Когато сляза надолу в дървото на построение и видя къде е този коментар, директно мога да го копирам на всички останали места. Предупреждението ми каза, че просто имената се повтарят, където ще създам и коментар на останалите 5 оси. И когато потвърдя, виждам, че коментарите за всеки един от тези компоненти е наличен в дървото на построение и е много по-лесно вече хората да се ориентират. Допълнително, когато споделяме информацията с клиенти или изпращаме на други подизпълнители, е необходимо компонентите да преминат съответната обработка, която да запази нашата интелектуална собственост. С командата The Feature до сега се използваше възможността ние да намалим информацията, която предаваме на клиентите, като се изпраща примерно само външната черупка или премахването на чувствителна информация. Съответно, техните настройки бяха предимно ръчни, където за всеки един компонент или сгубена единица трябваше да си въвеждаме настройки, какво да бъде премахнато от нея. Вече в новата версия на SolidWorks тези настройки могат да бъдат създадени в съответните правила. Като когато избера един от файловете с предварително дефинирани правила, ще разгледам какво е написано в него. Във всеки един от тези файлове
се намират и на съответните нива на премахване на информация от компонентите. Примерно, ниво 1 оставя целият детайл така както си е. Примерно, имам патент на него или съответно човека, който изпраща ми е доверен и получава цялата информация. Ниво 2 премахва само вътрешна част от компонента, ниво 3 и така нататък, съответно издават само описващия обем на детайл и нищо друго не се вижда. Тези нива на премахване на информация се въвеждат на ниво компонент, така че когато приложим тези настройки, ще видим и съответно информацията за всеки един от компонентите, как директно уникално за него си е настроена, без ние да отново за всяка една сгубена единица да въвеждаме допълнителни настройки и да показваме какво трябва да бъде премахнато. След като бъде обработен модела, се вижда компонентите, които си идват с пълната информация в тях и другите, които е необходимо да бъдат представени в малко по-лекотен вид. Така, също, когато споделяме информацията, е важно нашите клиенти или подизпълнители могат да я получат и да работят с нея. Затова в SOLIDWORKS 24, дори в сгубените единици, вече разполагаме с възможността да запазваме и две версии назад сгубените единици. Отново тук ще трябва да вмъкна, че тази функционалност ще направи проверка за нови функционалности или инструменти, които се използват от новите версии, които няма да съществуват в старите и ще ни даде възможност за тяхната замяна или премахване. Допълнително разполагаме с възможността директно да запазим сгубената единица в файлове GLB и GLTF, които служат за виртуална реалност или Extended Reality. Когато сме все още на тема споделена информация, не може да не засегнем и STEP файловете, тъй като те са често използвани компоненти за работа. Ще отидем в един предоставен от наш подизпълнител или доставчик STEP файл, който в много случаи може да бъде доста тежък файл за отваряне и обработка. Вече в SOLIDWORKS 2024 при отварянето на STEP файл разполагаме с един бутон или една опция, която се нарича Enable Filter. Това ще ни даде възможност ние предварително да видим какво се съдържа в този STEP файл, като всичките му компоненти и да си изберем кой от тях искаме да отворим като един или група компоненти. Предварително може да генерираме изглед на този компонент. Сме сигурни, че това искаме да заредим. По този начин отварянето и работата върху STEP файловете става изключително по-бързо. Така че сега вместо да чакам примерно 20 минути да се зареди целият STEP файл от няколко стотин компонента, за броени секунди отварям това, което ми е необходимо и мога да продължа неговата работа. Също така, при сгубените единици ще разгледаме още една новост при подобренията в редакция на грешките. Често се случва така, че по време на проектиране да променим нещо по дизайна, което да съответно да развали някоя от връзките. При отварянето на този модел ме посреща един прозорец, неприятен прозорец, с съобщение за грешка в някой от компонентите. Когато проверя съответен компонент, забелязвам, че тази грешка е в команда за размножение на компонентите. Тя си е загубила ръба, по който се създава това размножение. Допълнително в SOLIDWORKS 24 разполагаме с един инструмент, който се нарича Auto Repair. Той може да ни помогне да поправи тази връзка и когато го натиснем, виждате, че автоматично връзката си е намерила нов ръб и може да ни покаже дали искам да се съглася с тази промяна или да направя някоя друга. Така че в момента, когато обновя съответната сгубена единица, виждам, че вече нямам грешки и няма нужда ръчно да поправям каквито и да било връзки.
Отново, удобство и бързина на работа. Когато се върна в презентацията, да може да обобщим какво видяхме в новостите и подобренията в сглобените единици, забелязахме, че при вмъкването на компонентите в сглобената единица разполагаме с удобството те да бъдат подвижни или да бъдат фиксирани, както и да виждаме коментари в конфигурациите им, както и бързина на работа с команда WithMate за центрираща връзка. Също така при предварително дефинираните връзки те могат да намират свои събеседници много по-бързо в сглобената единица, както и коментарите на компонентите, за да може да помогнем на колегите или на бъдещото си аз, което отваря този проект, за да се ориентира по-добре в дървото на построение. Също така при споделянето на информацията, the feature, правила за премахване на информацията, предварително дефинирани и с подготовка за шаблони. И съответно, 2 години назад, възможност за запазване на файловете, както детайли, така и сглобени единици и Extended Reality файлове и също инструмент за поправка на грешки при командите за размножение. С теб файловете имаме един бърз преглед на сравнението между отварянето на директно на цялата сглобена единица, която е от няколко стотин компонента, и отварянето на step файл, който е с опцията за преглед на филтър и избирането на съответния компонент, който е необходимо да бъде зареден. Съответно, тук много ясно се забелязва първо контролът, с който разполагаме от това какво искаме да отворим като сглобена единица, и времето, разликата във времето 20 минути срещу 13 за зареждането на този step файл. Така. Допълнително при липсващите връзки и намирането на информация в сглобената единица спрямо детайлите от нея, имаме нов бутон за команда Fight Reference, където имаме бутон за изчистването на липсващите връзки в нея, както и филтър за маркирането на компоненти в сглобените единици. Така. Също и допълнително в сглобените единици, когато се създават огледални образи, има възможност автоматично в настройките в Property Manager да създадем префикс или съфикс на тези компоненти. Това беше като цяло подобренията в SolidWorks 2024 относно сглобените единици и сега предавам щафетата на колегата Ивайло Борисов с чертежите. Здравейте от мен. Трябва да се чуваме и да се виждаме. Аз ще ви представя новостите, които са свързани с чертежите. За целта директно преминавам в SolidWorks, където първата новост е свързана с верижни размери, като за тази цел първо трябва да си поставя няколко размера. Така, и няколко вертикални. Така, първата новост, казахме, че е свързана с линейните размери и тя е, че те вече са колинеарни, което вкарва малко повече ред във вашите чертежи. Виждате, че размерите са подредени, като в случай, когато за конкретен размер няма място, с цел прегледност, този размер се изнася извън верижните размери за ваше улеснение и според конкретни зададени правила. Друга новост, свързана отново с размерите в чертежите в версия 2024, е, че когато застанете с мишката върху конкретен размер, до сега светваше размера, стрелката и неговите линии, вече светват и самите графични компоненти, към които е прикачен конкретния размер. Виждате в този случай ръба на отвора и ръба на детайла, в този случай са ръбовете на двата отвора, а в този случай, така, ето тук, е ръба на отвора и конкретна точка, която съм избрал от модела.
Друга новост, отново свързана с размерите и по-скоро с такива, които са променени от вас, тъй като това съм го виждал доста често да се прави. До сега, за да разберете, че конкретен размер е променен, трябваше да се маркира размера, да се влезе в неговите атрибути и да се види, че да, този размер е ръчно променен и презаписан. Е във версия 2024, това вече става изключително лесно, чисто визуално, като тези размери се отцветяват в друг цвят. Като тук има няколко допълнителни подробности, за да ви се отцветяват вашите размери в такъв цвят, трябва да зададете една документна настройка в конкретния файл или директно в вашите шаблони, така че да важи за всички файлове. Като тази опция се намира ето тук, да ви се осветяват самите размери. А пък вече в какъв цвят искате да ви се отсветят тези размери, всеки потребител си решава сам, като си задава системната настройка за избор на цвят за точно този конкретен тип размери. По всяко време, естествено, може да върнете оригиналната стойност на тези размери. Така, колегите ми ви показаха, че вече може да се запазва в по-стара версия, както партове, така и изгубени единици. Еми, аз да не остана по-назад, могат да се запазват в по-стара версия и чертежи, като тук отново говорим за до две версии назад от наличната, като в момента, в който си изберете да запазите чертеж в по-стара версия, тук автоматично ви се включват и всички свързани компоненти, като имате възможност естествено да добавите префикс или суфикс, така че да се разграничат от вашите оригинални компоненти. Следващата новост е свързана с бележка, поставянето на бележки в нашите чертежи. За целта ще започна да добавя една такава бележка. Новостта е свързана по-скоро с ето този прозорец Link to Property, с който може да добавите в бележката информация от конкретен атрибут от вашия файл, ето по този начин. Като до сега в предишните версии този прозорец при първия избор на атрибут се затваряше и трябваше повторно да избираме бутона, за да добавиме няколко размера. Бяха доста на брой щракания с мишката, като в версия 24 виждате, че този прозорец остава активен и потребителя доста бързо избира повече от един атрибут и се създават такива бележки. Относно проблемни размери, за целта ще сме на тази конфигурация, когато се получат такива разкачени размери във вашите чертежи, винаги вие може да ги презакачите, така че да си спестите време с команда Reattach. Като в версия 2024 виждате, че имате вече ето така, обратна връзка с това кой конкретен размер е разкачен и трябва да бъде презакачен, така че доста лесно вие да се справите с този проблем. Ето тук отново. За целта даже ще си зумна и виждате, че размерите се презакачиха с няколко штраквания на мишката. Следващите новости, няколко, ще ви ги покажа ето в този слайд. Като първата новост е свързана с така наречения режим на детайлиране, който е за отваряне, по-бързо отваряне на чертежи, е във версия 2024. Тази настройка може да се включи като системна, така че всички чертежи, които отваряте, автоматично да се отварят в този режим, с което да повишите вашата производителност. Друга новост е свързана с работата с слоеве, като тук доста може да се намалят повтарящите се стъпки, тъй като вече е налично възможно да избирате повече от един слой от списъка и с него да извършвате някакви промени или изтриване и така нататък. Като естествено може да използвате и бутоните Shift и Control за мултиселекция. Не на последно място, една ново свързана с експортирането на DXF формати, това основно се ползва при разгъвки на детайли от листов материал, е вече имате там опция, в която да автоматично да бъдат изключени всички скрити скици, така че да не е необходимо да ги триете предварително, ако това до сега беше в проблем.
Така, с това завърших моята кратка сесия, свързана с новостите за чертежите. Тук трябва да споделим с вас, че това са една малка част от всички новости за SOLIDWORKS 2024, които сметнахме да ги покажем в рамките на едно нормално време. Така, с колегите ви показахме, пак повтарям, част от новостите, които бяха свързани с губени единици, с детайли, с детайли от листов материал, с интерфейс и съответно с чертежи. Та достигнахме до края на нашия път, който виждате, че с доста завои, в който се опитахме да визуализираме един процес на проектиране, който вие знаете, че не е линейен процес, обикновено включва взимане на различни решения, доста наброй промени и така нататък. Но в крайна сметка важно е достигането до финалната дестинация в нашето пътуване, а пък, както видяхте, това става доста по-лесно с SOLIDWORKS 2024. Това бяха новостите, които решихме да ви покажем и ви ги представихме, като ние сме CAD екипа на Дитъра. Тук и аз да се включа с напомнянето, SOLIDWORKS 2024 сервизен пакет 1 е наличен в сайта на SOLIDWORKS за изтегляне, за инсталиране, така че може да го ползвате смело. Другото, което искам да ви препоръчам, е да не забравяте да при обновяване от главна версия, от една в друга главни версии, да си деактивирате предварително вашия лиценз, за да нямате потенциални проблеми в бъдеще. Искам да, преди да преминем към въпросите, да ви напомня и да ни последвате в нашите социални мрежи. В случая от посочените QR-кодове може да достъпите нашите страници в LinkedIn и Facebook, както и нашия YouTube канал, където качваме видеа, свързани с новостите, като отново ще напомня, че този вебинар също ще бъде качен там, както и вебинари, свързани с новостите, с продуктите, които бяха изброени и които Ники ви каза, че ще бъдат включени в бъдещи записи. Така, и сега вече преминаваме към възможността да задавате вашите въпроси. Отново напомням това да става в секция Q&A в Teams и съответно ние ще се опитаме да отговорим на тях тук в реално време. Така че очаквам вашите въпроси. Да, за да не си мълчим през това време, ако някой вече има любима новост и иска да сподели, разбира се, може да го направи това нещо. Така че очакваме вашите въпроси и разбира се да ни кажете, имате ли си вече любима новост. Имаме въпрос, който е свързан с изтриването на неактивни връзки с новата команда Delete Reference, специално при изгубени единици, които Пенко представи. Значи ще бъдат ли изтрити тези връзки, ако се използва тая команда, когато имаме и конфигурации на съответните компоненти, които не са активни. Да, тези връзки ще се изтрият, тъй като връзките, които системата показва в командата Find Preferences, са на ниво файл. Така че да, ще бъдат изтрити връзките и за неактивните конфигурации. Да, радваме се, че ви харесва като функционалност. Така че ако имате други въпроси в последствие, не се колебайте да ги задавате. Не виждаме повече въпроси да сте написали. Радваме се, че сме ви оставили явно без думи. Ако все пак ви се роди някакъв въпрос, може да ни потърсите нашите контакти или във формата в нашия сайт Dittr.bg, пък ние ще ви отговорим по най-бързия начин. Благодарим ви за вниманието. Ние сме CAD екипа на Dittr. Лек ден!